Нови светящи навигационни знаци с GPS и транспондер ще показват къде има авария и кой е нарушителят. Това ще даде възможност за подобряване на условията за навигация по Дунава, но и за въвеждане на ред и дисциплина. Плаващи навигационни знаци светещи, които са от нов тип, ново поколение, са оборудвани с надеждна допълнителна апаратура светеща, с GPS, за да можем да позиционираме тяхното местоположение и да ги следим онлайн във времето, коя къде се намира и ако една от тях бъде аварирана по някакъв начин, да можем веднага да реагираме. Вече са монтирани 9 станции в българския участък на Дунав за подробна метеорологична информация, която се предава автоматично от Видин до Силистра. Тя ще бъде директно свързана с новоизграждаща речна информационна система, която вече няколко пъти откриват, пък още не е готова. Колегите от РИСА ще могат директно да ползват информацията, които нашите автоматични станции ще предлагат. Освен това предвиждаме, вече тук проведохме разговори с колеги от гражданска защита в Русе, на тях също ще им дадем възможност за пряк достъп, тъй като информацията, която ще се набира, ще е интересна за гражданска защита при поява на бедствени положения по река Дунав, като примерно високи нива с застрашаване от заливане, силни ветрове и така нататък. Освен за нивото на Дунава, цялостната информация за времето включва и параметри за температура на водата и въздуха, влажност, скорост и посока на вятъра.